Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост и консултант в сферата на съзнателното сътворяване на твоята щастлива реалност, на твоите мечти и желания или така нареченото манифестиране. Ако те първа открехваш вратата на манифестирането или просто искаш да обогатиш познанията си, или отдавна се опитваш да сътвориш твоите мечти и желания, но нещата не ти се получават, то тази консултация е за теб. По време на нея ще научиш какви практики да използваш и как да ги комбинираш в цялостна система, така че да сбъднеш своите мечти и желания, какви пропуски си правил досега и как те са ти попречили да сътвориш това, което искаш. Как с работа в рамките на целия ден и с постоянство ще издигнеш вибрацията си, т.е. настроението си на едно ново, по-високо ниво и в крайна сметка ще бъдеш щастлив. Като бонус ще получиш едно таро четене. За онлайн консултации пиши на лично съобщение, пиши по Viber, изпрати имейл или се обади на телефона в биото. Очаквам те!